Здравейте на всички! Сега ще ви представя един готварски нож от дамасков ламинат с ръждаеми стомани. Дамаска отстрани, обкладките са от 80 хром V275 на i8, а центъра е U10. Ножът е кован от Clarix Forge. В това видео искам да покажа как след 6 кг лук ножът си е запазил режещите способности. Въпреки тракането по дъската, като повечето от вас знаят, че това тракане също затъпява на който и да било нож. Забележете на края на клипа, ножът не си промени цвета по никакъв начин. Остана си така. Въпреки силната киселина на лука. Искам да отбележа, че по време на рязане на самия лук не съм прекъсвал видеото, просто го забързах, за да не си помислите, че съм монтирал или някаква илюзия или тем подобни. 100% съм сигурен, че ще има някой от вас, който ще си изкаже мнението в коментарите, че е така, но аз държа да отбележа, че не е така. Лесно е да се поддържа един нож от черна стомана, като се измива и се подсушава веднага. Повечето като чуят, че е черна стоманата и подскачат се едно са попарени с вряла вода.